Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато живота поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи. Загребнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. Тези балончета! Devin Air. Погаделичкай удоволствието от храната с новата минерална газирана. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Отпи и погаделичкай сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори-готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода.
Снежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичка и удоволствието от храната с новата минерална газирана вода. Когато животът ти поднася нещо вкусно, отдай му се с Devin Air. Сетивата си с нежните балончета, създадени с помощта на най-добрите майстори готвачи, за да превърнат всяка хапка в истинско изживяване. Усети мекотата на чистата минерална вода и балончетата. О, тези балончета! Devin Air. Погаделичка и удоволствие под храната с новата минерална газирана вода. I'm gonna go get some food.
Усе